술 갖고 공격이 했기 때문에 방어권 팔을 닥쳐 Давай нашите! Може ли да му лъкнеш малко, опитвам се да чувам истинския коментар. Ти си. Абе, Кал, виж, Юлиан Вергов влезе в бара. Абе, ако го събори, мислиш ме да по новините за вечера? Абе, това не е Юлиан Вергов, бе, той отзад в колата. Рок, от там ти защо си тук? Ами, само до туалет, но... Абе, Кал. Та, да, твоето валето не беше преди 5 чаши. Не е лесно да си таксиметров шофьор. Ами, какъвто и да е живота, ти винаги ще бъдеш као на моя као. Не, ти ще бъдеш као на моя као. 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 Абе, као на моя као. Нека върваме за филма, който гледахме. Сърцето на машината. Ония хубавия филм за тинейджърките, за Бургас, за морето.